Добър вечер. Вие гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Татяна Кисьова. От 18 часа днес е затворено за движение Южното платно в посока курортните комплекси на булевард Мария Луиза и булевард 8 Приморски полк в участъка от булевард Сливница до булевард Цар Освободител. На 18 април, събота, в 18 часа ще бъде затворено за движение Южното платно в посока курортните комплекси на булевард Мария Луиза и булевард 8 Приморски полк в участъка от булевард Сливница до булевард Цар Освободител, съобщават от Общинската дирекция инженерна инфраструктура и благоустрояване. Движението по отсечката ще се извършва двупосочно в северното платно, което досега беше затворено за ремонт. Няма да има промяна на спирките на градския транспорт, всички ще бъдат обслужвани. Временната реорганизация се въвежда за срок от една седмица. Междувременно кметът Иван Портних съобщи, че всички ремонти в града се изпълняват в срок. До 15 май ще приключи ремонтът на булевардите Мария Луиза и 8 Приморски полк в частта от катедралата до булевард Цар Освободител. До 22 април ще приключи полагането на асфалт по булевард Христо Ботев, а до 20 май ще бъде ремонтиран булевард Княз Борис I от Икономическия университет по посока курортните комплекси. В дните от 6 до 20 май ще завърши цялостното преасфалтиране на района около катедралата. Кметът Иван Портних съобщи още, че в началото на следващия месец ще бъде осигурен достъп до пешеходната зона в района от катедралата до площад Независимост, а до 1 юни трябва да са приключили ремонтните дейности в района от площад Независимост до площад Севастопол. От 15 май забраняват строителството в курортните комплекси край Варна. В срок до 14 май възложителите и изпълнителите на незавършени строежи на територията на комплексите се задължават да предприемат необходимите мерки за ограждане и обезопасяване на строителните обекти, да демонтират временно поставените обслужващи обекти, които са извън границата на строителната площадка, както и да почистят и възстановят нарушените в резултат на строително-монтажните работи. От 15 май до 1 октомври се забранява извършването на всички видове строителни и монтажни работи на територията на комплексите, гласи заповед на кмета Иван Портних. Забранен е и достъпа на тежка строителна механизация и на всякакви превозни средства, доставящи строителни материали в комплексите. Изключение се допуска за неотложно аварийно-ремонтни дейности, съгласно член 15 от Закона за устройство на Черноморското крайбрежие. В срок до 14 май възложителите и изпълнителите на незавършени строежи на територията на комплексите се задължават да предприемат необходимите мерки за ограждане и обезопасяване на строителните обекти, да демонтират временно поставените обслужващи обекти, които са извън границата на строителната площадка, както и да почистят и възстановят нарушените в резултат на строително-монтажни работи, тротуари и пътни настилки около строежите. Засегнатите от строителството зелени площи трябва да бъдат почистени от строителните отпадъци, обработени и засадени със съответния вид декоративна растителност. За нарушаване на заповедта физическите лица ще се наказват с глоби от 1000 до 10 000 лева, а на едноличните търговци и на юридическите лица ще се налага имуществена санкция в размер от 10 000 до 50 000 лева. До две седмици трябва да е готов докладът на работната група за правния статут на курортните комплекси. Това стана ясно по време на среща в сектора, посветена на сезон 2015, с участието на министъра на туризма Николина Ангелкова. До две седмици трябва да е готов докладът на работната група за правния статут на курортите. Това съобщи министърът на туризма Николина Ангелкова на среща с представители на туристическия бранш, контролните органи и местната власт във Варна с цел проверка готовността за летния сезон на Северното Черноморие. Трябва да положим усилия за подобряване състоянието на нашите курорти, да модернизираме инфраструктурата и да премахнем временните обекти, заяви министър Ангелкова. Тя допълни, че е готова да инициира дискусия за незавършените сгради в курортните комплекси и да се обсъди как да бъде подобрен цялостния облик, с обличането им с пана и други мерки. Специалистите от контролните органи декларираха по време на срещата готовност да разкрият представителства на място или да командироват допълнително свои служители за летния сезон. Експертите от Комисията за защита на потребителите отчетоха, че за миналия сезон в региона са направени 1119 инспекции и са съставени 53 акта. Според тях, ниският процент на нарушенията показва, че браншът все повече спазва изискванията на Закона за туризма.
От РЗИ и Варна съобщиха, че са извършили 934 проверки за 2014 година. В техните правомощия влиза и контролът на 305 плувни басейна и 40 плажа в региона, от които редовно се взимат проби. Регистрирани са 43 лечебни заведения, на всяко от които са проведени по минимум две проверки на сезон. От Агенцията за безопасност на храните съобщиха, че през миналия сезон са били регистрирани 3000 обекта за търговия на дребно и продажба на храна, на които са извършени 3500 проверки. Издадените предписания са 615 и са съставени над 50 акта. Изпълнителна агенция Морска администрация е извършила над 220 проверки, от които повече от половината на плавателни средства и 86 на бази за водни атракции. Правителството одобри 185 000 лева за стипендии по програмата за насърчаване на деца с изявени дарби. Правителството одобри допълнителни разходи и трансфери в размер на 185 000 лева по бюджетите на Министерството на образованието и на общини, с които да се осигури изплащането на стипендии по програмата на мерките за закрила на деца с изявени дарби от държавни и общински училища през 2015 година. Програмата, приета от правителството през месец февруари, предвижда насърчаване на творческите, научните и спортните заложби и потребности на учениците, заели призови класирания на конкурси, олимпиади и състезания с доказан висок критерий при излъчване на победителите, чрез еднократно финансово подпомагане в размер до 195 лева и едногодишни стипендии в размер на 135 лева месечно. За тази цел в централния бюджет за 2015 година са предвидени 1 милион 800 хиляди лева. Над 30 участници се включиха в първия по рода си благотворителен турнир по табла във Варна. Събитието е в помощ на кампания за набиране на средства за талантливите варненски деца. Преди 5 месеца от Сдружение за младите с любов предприемат кампания за набиране на средства за талантливи варненски деца. До този момент са реализирани 3 мащабни концерта на самодейни детски формации с участие на гост-звездите Валя Балканска, трупата на Нешка Робева и певицата Преслава. С набраните до този момент средства са финансирани редица пътувания за фестивали, закупени са костюми и музикални инструменти за талантливи деца от Варна. Подкрепяме тази кампания, която е насочена към талантливите деца на Варна, като се ангажираме и с бъдещи подобни турнири по белот и шах, които ще бъдат в подкрепа на децата, на които имат талант във Варна. Повече от 6 часа желаещите да оглавят класацията в благотворителния турнир се състезаваха. На първо място се класира Веско Славо, втората позиция зае Нанко Иванов. Бронзовата купа бе за Мирослава Минчева. Борислав Гуцанов, с чиято подкрепа се реализира цялостната кампания за набиране на средства за талантливи варненски деца, връчи и поощрителни награди на всички участници. Младежката организация на ГЕРБ Варна проведе отчетно изборно събрание, на което бяха направени номинации за ново областно ръководство на младежката организация на партията. Сред официалните гости на събитието бяха евродепутатът от ЕНП Емил Радев, народният представител Павел Христов, общински съветници. След направените в рамките на отчетно изборното събрание номинации, предстои изпълнителната комисия да утвърди новото областно ръководство на младежката организация. Водещото от международните новини, клон на екстремистката групировка Ислямска държава в Афганистан, пое отговорността за извършения двоен терористичен атентат в източен Афганистан, съобщиха световните агенции. Клон на екстремистската групировка Ислямска държава в Афганистан пое отговорно за извършения двоен терористичен атентат в източен Афганистан. Ислямска държава е поела отговорността за атентата, при който загинаха 33 души и над 100 ранени в момента са в болници. Жителите на Джалалабад, столицата на провинция Нангархар, дават кръв, за да помогнат на пострадалите. Движението на талибаните отрече да стои зад нападението. Пред филиал на Кабулската банка в Джалалабад, където са се били събрали много хора, избухнало взривно устройство, прикрепено според очевидци към велосипед. Второто нападение е станало близо до сградата на Общинския отдел за информация и култура. Към любопитна тема в края на емисията, специализирана изложба на древна и рядка порода фараоново куче се проведе в двора на археологическия музей във Варна. Фараоновата хрътка е една от най-редките и скъпи породи в света, в топ 10 е на най-скъпите кучета. Специализирана изложба на древна и рядка порода фараоново куче се проведе в двора на археологическия музей във Варна. За първи път в града бяха представени кучетата на египетските фараони.
До сега в две поредни години, 2013 и 2014 година, удоволствието да видят тези изключително редки екзотични кучета имаха пловдивчани. На тази годишната изложба бяха показани около 10 кучета от породата фараонова хрътка, за която се смята, че произхожда от древния Египет и според легендите олицетворение на бог Анубис на земята. Качествата на кучетата бяха оценявани от лицензиран съдия Анет Бистръп от Дания. Повечето участници на изложбата във Варна са шампиони на България, редица балкански страни, европейски и международни първенства. А някои от тях са снимали в холивудски продукции. В рамките на изложбата се проведе и конкурс за млад хендлер. Фараоновата хрътка е една от най-редките и скъпи породи в света, в топ 10 на най-скъпите кучета в света. Предполага се, че от нея към момента има около 350-400 представители. В България собственици на тази порода има във Варна, Пловдив, отскоро и в София и Бургас. Първите внесени фараони, мъжки и женски, са собственост на варненско семейство. Също във Варна се родиха и първите в България кученца от породата. Смята се, че такива кучета са съществували 3000 години преди Христа. Изображения на фараоново куче са открити в гробниците на египетските фараони. Това е една от най-древните породи кучета в историята на човечеството, прославила се с необикновената си красота и елегантност. И преди да се разделим, ако имате сигнал, можете да го споделите с нас на телефон 052-303-306, както и на електронният адрес news@черно-море.tv. С това се разделяме, но вие не пропускате спортните новини. Водещ е Красимир Николов. Довиждане, приятна и спокойна вечер!